Здравейте отново, колеги акваристи. Ако не сте изгледали последното видео до края, подчертавам, от началото до края на видеото, качвам това кратко, точно и ясно видео, може би ще бъде над минута със сигурност. Видели сте последното видео, то е с заглавие, което е кликбейт. А кликбейт е да накараш някой да натисне на видеото, за да го гледа, само и само заради заглавието. Или нещо от части от тъмнейлът на самото видео. Аз в миналото видео казах, че си подарявам аквариума. А в това видео искам да ви заявя, преди да сте спамили, защото буквално имам около 10 съобщения, които твърдят, ще си дадеш ли аквариума наистина ли го подаряваш? Не си подарявам аквариума, подарявам само единствено плаващите растения, които сте видели. И тези отгоре. Това са плаващите растения, които подарявам. И ето тези тук. Спрете да пишете, че искате да ми вземете аквариума. Не си го давам. От горе-долу около година е при мен. Така че, ако искате такива растения, моля, пишете ми във Facebook m.p.a или можете да се върнете в старото видео. Има линк отдолу. Всъщност мога да го оставя тук. Чао!